Здравей, Сиромахов. Добре съм. Ще кажете вие. На най-си ще кажа аз. Защо? Как да съм добре в този либерастки свят? Ако ние учихме Сиромахов в училища, кръстени на мустакати и национални герои, Раковски, Бенковски, то нашите деца един ден ще учат в училища с мустакати патрони. Основно училище Юли Отмолец. И СПТУ Иво Димчев. Защо мислите, че ще стане така? Виждам го през алкохолните изпарения, Сиромахов. Всичко тръгва от образованието. Да. Даже по-рано. От приказките. На времето баба ми разказваше приказки край кюмбето. Да. А на днешните постлиберални запартъци Войчо им разказва приказки до електрическата камина, да не му изтинат яйчниците. И знаете ли какви приказки учат децата в училищата? Какви приказки учат? Норвежки народни приказки. А нали знаеш как започват норвежките народни приказки? Как? Имало едно време един дядо и един дядо. Не може да започват така, моля ви се. Извратени приказки, Сиромахов. Извратени. Като шведските. Те пък започват така. Имало едно време един дядо и две баби.